В кой сме? От тях сме. Ма като повече ще се лечи, ама 19 къде ще От тях. Скучно ми. И на мене. Ви стана си много скучно, бе. Чакай. Да. Гледай, това ще е на това. Нищо ме инспирира. Inspiration, Вчера, Ива, вчера написах на Живко едно сърце, той написа 2, аз написах 3, той 4, аз 5, той 10, аз написах, нали, това за сърце.